Художествената картина разказва как серия от происшествия довежда българина до делтата на Дунав. В град Вилково главният герой извършва неволно убийство и е взет под стража. В украинската Венеция той среща истинската любов. Пред камерата на телевизия СКАТ режисьорът сподели как се роди идеята за създаване на филма. Още когато преди 5 години ходех с едни мои български колеги на оглед за един документален филм. Тогава отидахме там. Разхождахме се и отидахме при една баба, така на 80 години, ама някакси влезахме от вътрешната страна на така, в сухопътната част. Говорим си, а то зима, вали сняг, така на парцали. Изведнъж в така бабата такова чува нещо. Някой я вика, тя излиза от вратата, каза, ай сега ще дойда. Ние поглеждаме там, къде тя отива, там един огромен канал около нейната къща и една друга баба в цялата облечена в черно, с една огромна лодка, по канала дойде да даде на тази баба хляб. Васил Барков заяви, че именно срещата с жителите на този град, начинът по който те живеят и вярата в Бога, която са успели да запазят, са оставили трайна следа в сърцето му. Представете се, вместо улици, канали, вместо хора с коли, се движат хора с лодки, където техният поминък е риболов, е Дунав, който ги храни. И оттам нататък техното житие, техният живот свързан непрекъснато с тази река, с водната стихия, с това, което се случва именно с водата. Да не говорим, че отделен факт е самите хора, които живеят в Вилко. Това са едни старообрядци, едни руснаци, които дойдоха преди 300 години, бягайки от църковните реформи, които правиха тогава първо Петър I, след това Екатерина II. Бягаха, за да се запазят усещане към Бога. Те не искаха да се променят, защото тогава се модернизираха църквата. В филмографията на известният бесарабски режисьор са ленти като Камъкът остава, Шекспир по-балкански, Славата на България, Невиждана история, Гешев, участвали в много международни фестивали и получили високи отличия.